Хоть вам. Жълтък? Нали трябваше да има положителни стати? Къде са? В бара е забелязан. Забелязан съм бил. Аз съм явлението, ще ме забелязват. Значи отиваш в редакцията и казваш, но на онова леке е райето. Ние сами ще пишем положителната статия, те само да я пуснат. А ще спетнем пред твоя бар една благотворителна кухня, нали? За социално слаби, да ги нахраним. И ти там ще сготвиш нещо от твоите боламачи. Боршо камби ще направим. Нещо такова. Значи, правим един голям казан с боршо от камби. Да е. И почваме да храним бедните. От този гирилтия, каква е моята кирия, бе? Каква ти е кирията? Ти може ли си представиш по-перфектно повторно отваряне на бар? Здрасти, можеш ли? Което ще бъде отразено този път утра мега позитивно в големия тиражиран 400 000 тиражен вестник Жълтък. А сигурен ли си? Ама моля тебе! Печатниците, Пепо е. Виж какво, задръж малко тиража да довърши една важна статия. Това е едно прахче. Дават го на добитъка, за да се облегчи, когато прияде с люцерна. Всички ще се... А? Не. Ето първата задава, първата суба. Дай лъжичка, лъжичка дай ма Боже. Снимайте. Страшна. Значи Божки е невероятна. Браво, ма. Стараем се просто, давам всичко от себе си. Достанеш нещо. Къде е туалетната Божки? Не знам ли беше? Статията ми е сензация. Даже Жълтък днес има рекорден тираж. Рекорден тираж. Бяга. Рекорден тираж. Коктейл резачка, една част северна водка и една част фреш от авокадо. Тя нормални ли са, бе? В тая криза да им цедя аз сок от авокадота. Айде слагам тук една част водка менте. После си добавям тук една част компот от джанки и да люшкят. Как, Бошке? О, Гинче! Запорено е! Как, Бошке, как е? Върви ли бара? Ох, как е, но тук да ти кажат. Бе, жив човек не влиза, Гинче, да ти се оплача. Некви от хейто ровят, чувъркат, проверки. Ужас, кой ги пратим? Ми некви идиоти, Гинче. Да те черпя нещо. А, няма ми. Няма ми. Ще пиеш една вода. Гинче, ако си дошла как за мястото за сервитьорки, ангажие. Да знаеш, назначила съм Лилето много златно дете. Айде пи една студена вода. Златното, колкото две бакърери. Да, няма стане. Дръж се на ниво, моля, цън идея да злорадстваш. Това Лилето е златно. Значи да ти кажа, между нас да си остане, съм е харесала даже за Жорито Мал, за снаха, че Мара съм решила да я сменям вече. Я като заговори за снахи да те върна аз малко в миналото, преди 10 години назад. Къде ма връщаш, магила ма? Аз нали мисля, че помня какво се е случило преди 10 години. И че какво? Митачето се случи. Кое е митачето? Твоето ли ма? Детенцето му е, боже, от теб как минават годините, Гино. Да няма рожден ден, кло. Не, не, дошла съм да те питам, дали случайно така не знаеш кой е баща му? На митачето? Гино, аз не знам на Жорито кой е баща му, ти ма питаш за митачето. Не казваш, не си споделяла, с кой си се въртолила в къмпинзите. Я кажи, ма, Гино. Ами с един, дето си заряза сина, за да ходи да развява гащи по футболните игрища. Верно, че той ще и на Жорито някой колега, ма спортище, да не го познаваме. Ти не си ли забелязала митачето? Тъй? Колко прилича на Жор. На моя Жоро ли? Ти... Кво намекваш, Магино? Същото. Че Жоро Бекама е баща на метачето. Ти нормал да ли си, ма? Ти какво? Кво ми говориш, ма? Ти да не та гони критическата, Магино? Ти ще виж какво ма гони, когато моите адвокати подгонят скъпоценния ти Жорко. Ела тук, върни се, Гино! Ела тук, ма! Ти какво ма? Искаш баба ли да ма правиш? Ти мене, ма какво ма? Заплачваш ли ма мене? Какво? Не, бе, не. Говорим си като добри бивши комши. Айде, говорим ли си? Нимавай ти да не яхна метлата аз сега. Доказателство имаш ли ти за той ред го говориш, ма? Я по-добре питай Бекама.
какво е правил през една дъждовна есенна вечер в сезона на камбите, когато ти го беше пратила при мене да ми иска аспирин за трошията. Да, това е в най-силния ми сезон ли ма нападаш, ма? Колко часа съм го пратила? В колко часа? 10, 10 и 10. Тогава си ми свършваш аспирина да му съм... Гино, това не е доказателство на пусни бара. Напусни бара веднага. Чуваш ли? Изчезни! Вън! Пак ще си говорим. И така скандал ще вдигна, че свячите се зави. Да, няма да си говорим, защото бара ще бъде затворен. Ама той може повече и да не отвори, защото аз ще го осъдя бекам. Си сера на късмета на детето да си сера, бе. Къде ще кой да са чаластри точно с тъзги на Жоренце, бе, маминце, бе. Значи взимаме спирт, добавяме малко син камък, лекинко слагаме сода каустик и калиев хиперманганат, разбъркваме и получаваме жесток коктейл Алкайда. Здрасти, имаме! Какво става? Как е бара? Аз знам, че ние тюфойци от Хей го затвориха, ама някой клиент не се ли загала да влази, бе? Жоре? Да, баме, слушам те. Трябва да поговорим, майче, като майка с син. Да, ой, маме, ние сме майка с син. Седни, мабенце, седни, защото е много важно този път. Просто да на живот и смърт, е. Какво става, маме? Да не би Лилито да не е дошла на смена. Тоста и сега, Лилито. Давай. Ние сега с тебе ще говорим за гинчето. Да, по за гинчето? Така, кажи ми, маминце, ти някога правил ли си с гинчето? Абе, джиджи-биджи правили ли сте, бе, майче? Тинтере-минтере! Ръца-пръца! Джагара-джугара! Абе, Жоренце, бе, чаластрил ли си агинчето, бе, майче? Сега ме караше се потим, бе, маме! Значи така максимално ме напрегай с тия въпроси. Ще се изпотим и ще се разбоем, знаеш какъв съм. Мажор, се моля ти се, бе, майче, средоточи се малко, бе, Чеденце, много е важно, казвам ти, да. Важно е да си спомниш преди 10 години, кога беше сезона на камбите, затварях новите турши и ми свърши аспирина. И та пратих на горния етаж да вземеш от кака си гинч. Ма към колко часа? 10, 10 и 10 да е било. Ами, давай, маме, спомни си. Ходих. И? Остана рад, скажи ми, бе, майче. Да, разказвам. Нами такова, нали... Нали ти ме пратират такова. Да. И аз такова нагоре. И... такова. И... аз отивах да спирини. И такова. Абе, увърташ ми, бе, Георги. Увърташ, знаеш... Мама Бошка, не мога да излъжиш. Не мога. Не можеш, не са пани. Иначе, маме, аз такова... Значи, качих се до горния етаж. И? И... звънах. Обаче не имаше никой. Така, обаче... И се прибрах. Ти са върнаса с аспирин. От кого беше... взел аспирина, хванахта! Сетих си! Гинчето си беше отех. Слушам, та Георге! Миначе, гинчето вика, Жоре за аспирина ли? И аз викам, да, гинче за аспирина. И тя пак ми вика, Жоре за аспирина ли? И аз така пак ти отговарям, гинче за аспирина. И после нищо не помним. Така се бех напил. Само помним как гинчето ме носеше така на ръце по стълбите. И като ме остави, си спомням,
че ми пъхна в джоба 11 кутии аспирин. Маме, аз и бех поискал само две. Ох, закърших ми я, Жоре! Закърших ми я! Що, маме, много аспирин ли съм взел? Редакцията на Жълтък. Ало, имам информация за статия. Стига да е от първа ръка и за първа страница. Абе от първа е, ама не ръка, ами друга част на тялото. Слушам ва. Жоро Бекама има извънбрачен син. Моля! И коя? И коя е майката? О, една почтена жена, с която Бекама злоупотреби преди 10 години. А доказателства имате ли? Доказателството е сина му. Удрал му е кожата. И затова аз ще удара кожата на баща му. Значи момченцето е хубавец. О, много е хубав на мен. Абе ви, интересувате ли се от статията или цял ден ще ми губите времето тук? Първо трябва да проучим въпроса. Незаконен син от друга жена. Значи, Георги, ако това е верно, това ще е най-големия автогол в живота ти. И сад да отепах! Проба. 1, 2, 3. А така. Разследваща журналистика в действие. Глей сега, какво става? А, коте, какво правим? Нали излезда на шопинг? Е, върнах се, защото ми се допи биричка. Добре, я че пием една бира я с теб. Нали поезда за минискоса? Здраве! На здраве, Жорка. Абе, Жоре, ти никога не си ми разказвал за твоите бивши гаджета. Много ми интересно какви са били, бе. Особено ти от около преди некъде 10 години. Ей, 10 години, Никис! Микота, е, какво ти кажа? Значи бъде абсолютно откровен пред тебе сега. Давай! Значи, аз бях много самотен тога. Теб те не имаше. Бях и смотан. Аре са, Жорка! Сигурна съм, че не си си легал сам. Легах си стопкът. Значи, моят учител и треньор Данчо Палето ми казаше: Георги, Жоне, ако искаш да станеш вълик футболист, ще легаш и ще ставаш топкът. Няма хънтамънт. Голема работа беше. Ай, мач, на здраве! На здраве! Худе! Ма освен топката, нямаше ли някой друг? Имаше бе! Значи, като имах кошмари, до мене легаше мама Бошик. Бяхме тримат. Аз, топката и мама Бошик. За мама ти Бошка знам. За друг те питам. Не, нямаше ми аз за друг, коте. Легото беше тесно. Ние бяхме така много бедно семейство. Нямахме пари дори за матрак. Нямах баща. А, Жорка, кът каза баща, казвай веднага какво и с кой си правил преди 10 години. Ма кога точно? У сезона капите? Към 10 и нещо вечерта ли? Всичко ще си кажеш, ей. Чекай малко да помислим. Значи, какво правих при 10 години от сезона на кабите? Суетка? А, сетих се, мач! Сетих се, коца! Значи, направих 8 бройки с левия крак и 11 бройки с десния крак. Значи, като съберем 8 и 11, прави общо 20 бройки с двата крака. Георги! Какво заправам? Знаеш много добре за какво говоря. Какво бе, коте, бе? На коя пачавра на до корема? Бе, къв кореме, марче, аз да не съм доктор, бе? Ти пак си глава, шегачик. А като казах доктор, се сетих така, че ходих при гинчето. Да искам аспирин. При гинчето, викаш? Да, бе, кумшийката, бе.
Тя тогава беше голема резачка. Ма въобще, мен не ма кефиш. Голема резачка? Да. Ма не те кефиши. А то син нейния да не ви е отпуст. Марче, виж какво. Аз ходих за аспирин, не съм ходил за син. Нови. Ох, не мога повече. Коте, чекай, бе. Аз винаги съм обичал само тебе, бе. Даже прия съм те срещал, още съм те обичал. Значи, Георги, ако се окаже, че имаш незаконен син от гринчето, ще ти взема бара. Кажи поне едно здраве. Сега трябва да трогнеш Бекама. Щопи, а ми е да го трогам този чофлек. Еми, за да не значи мама на работа и да имаме парички. Да спи! Толкова не приличаш на некоя, ама... Искам да говоря с Карфиол Петров за незаконния му внук. Внимавай, Гено, говориш за депутат. Чиято репутация обаче мога да срина. Точно преди аз годинка, за какво се правил? Чекай, бе! Министър ли бех правил, защото бех пиян? Така ли? Аз ще кажа, какво се правил? Деца си правил ти, деца! Не деца! Правил деца! Ми какво? А момченци? Аз съм майка. Обиждай, обиждай! Ама при развода, като ви вземем бар дръсти, ти си шпратя! Селска пръчка си ти! Чакай малко, стой мирен сега. Е, ти ме направи едно към едно с Бекама, бе. Е, не искаш да приличаш на него? О, вече искам да приличам на Бербатов. Що? Защото само си седи на пейката и прави урикинци. Е, хубаво. Хубаво, обаче сега трябва да трогнеш Бекама. О, що пе, а ми е да го трогам този чофлек? Е, за да назначи мама на работа и да имаме парички. Е, ти нема да се плашиш. Ще го трогнем. Обаче, ако те уредим с работа, да ми купиш колело. Добре. И какво да правим? Сега, първо, ще му покажеш играчките си от миналото, от детството. После, ще му разкажеш колко ти е трудно без баща, а прескъсай му сърцето, бе. Топа, не ми е трудно без баща. Нищо. Ще го преметнем. А, освен това му кажи колко много искаш мама да работи в бара. А така, да те попитам случайно да му взема и 2 лева. И 5 му вземи. Хайде, бегай. Не знам, му шмурока той. Максимално съм се напрегнал да му го мъкнем тоя пуйк. И остави го, бе! Верно, ще го оставим да не скъсам некои минискус. Абе, сладур, толкова не приличаш на некоя, ама... Разглеждах си некои играчки и виж какво намерих бебешката си количка. А, шорти на некои играчи на Левски. Много приличат на моите. Ето и една футболна обувка. Лева. Намерих я в креватчето си. Ама бебешкото? Не, те там се оставят левите футболни обувки. В креватчетата. За късмет на бебенците. На това камионче нещо пише на него. Дай да прочетем. Умрем да играем Уло Комездра. Така искам още едно камионче, ама мама е безработна. Гоем си вече за камиончето. Е, той колело искам, ама като си го немам, той е татко, дед да ми го купи. Виж какво, то на бащите само това е ме работата. Колела да купуват. Виж какво, мъжки. Бащите са, за да се карат, нали?
Няма кой, даже дори да ми се скара. Поне мама да работеше някъде като сервитьорка. А таз касичка каква е? Леле, как прилича на моята. Празна е. Тай два лева да и направим се в тето. Митаче, значи ей ти това, ти ги пускам тук. Железни. Железни, защото съм железен. И оди да си купиш нещо. Да. Леле, той наистина ми отрал кожата. О, наистина съм го правил. Просто на всека цена трябва да си направим един НДК тест. Да. Господин Карфиол Петров е на работна среща с секретаря на царицата на Англия. А я не ме поправяй. Царица, кралица се тая, тя ще ми каже. Тук ли е офиса на ДДС-то? Съжалявам, в момента нямаме пари за дарения. Аз не съм дошла за дарение. Афродито! Аз съм бе. Гинчето. Бяхме комшийки, не помниш ли? Квартал Металург. Гинче! Заповядай се ми. Ти живееш на третия етаж, така вдясно, нали? Не, на втория вляво. И на тебе ти порасна работата и веднага забрави как през ден идваше вкъщи да мискаш боб. Боб. Кво искаш, Гена? Искам да говоря с Карфиол Петров за незаконния му внук. А ти да не си прекалила със сладкото. Какъв незаконен внук? Не бе, нали Бекъма му е незаконен син? Ами не е доказано. Не е доказано, то сякаш не си личи. Ай, двамата са еднакво умни и красиви. Внимавай, Гино, говориш за депутат. Чиято репутация обаче мога да срина? Ама ти най-много да сринеш някой блок с ужасното си хъркане. Само че... Твоята дума срещу думата на депутат. Точно така. Обаче... Ако излезе статията, че неговия извънбрачен син има вече 10 годишен извънбрачен син, тогава да видим къв парламент ще види. Знаеш кога? Чакай, чакай, чакай. Ти пък къде го знаеш това? Аз съм майката. Ти не се чуваш какво говориш, ма. Я веднага напускай. Ти какво гониш ли ме? Да, гоняте. Не, ти не ме гониш. Аз сама си тръгвам. И имай предвид, че най-лошото те първа предстои. Вестниците ще гръмнат. И Карфиол ще го отнесе. Ало, женския пазар! Той да ти! Ти сте стремители тук. Какво е това нещо? Това е Гинчето, една съседка от квартал Металург. И то това, че задача, директно не ме вълнува. Но, що го казваш, какво общо има това с мене? Карфи? Да. Ти знаеш ли какви ги е забъркал сина ти? Кой син? Аз си нямам. Нямам си. Ами Бекъма? Това не се брои. А знаеш ли, че той също има незаконен син? Да, същински бащичко. Да. Афродито, ти днес да не си яла сурова бабче, говориш глупости. Нищо не съм яла аз. Нищо, защото тя ти взема нещо, а представиш да говориш пусти. Никъде няма да ходиш. Добре, но... Не, ще отидеш. Добре, ще отидеш. Ще отидеш, защото тая новина, като гръмне във вестниците и целият ни имидж отива по дяволите. Искам да отидеш при Бекъма и да го питаш какво е правил преди 10 години. Той не помни какво е ял вчера, ти ще ме караш да го питам какво е ял преди тези дни. Може, престани с тегната. Бекъма има син на 10 години. Аз съм Майкъл Джексън. Аре, моля се глупости, бе. Що не съм го виждал аз този син? Мишот го е крил.
Къде го е крил? Във виша дупка ли го е крил? Кафяле, сериозно е. Молец. Престани. Това като се разчуе по вестниците и ДДС ще го отнесе. И целият ни имидж и политическо уважение отиват по дяволите. И в парламента ще ни оплюят. И опозицията, като чуе това, ще ни направят луди. И тебе ще те изгонят от комисията за защита на семейството и на образованието. Ясно ли ти е? Що ни кажеш това? Ами няма да ми се има, си ли ме? Никъде така ще ме изхвърнят. Кон червено, кон червено, тревога. Значи всеки път влизам. Всеки път е. Значи ще му щупя глата на той пишем. Аз ти казвам. 10 години. Той ще... Един миг невнимание, цел живот баща. Батальона се строява за последен път. Старото се... Здрасти! Здрасти, нека бе, здрасти! Здрасти! Хайде! А, браво! Си по-сипира, дай да пия една бира. Да, ще... ти има! Те са на диета, не мога да пия газирано. Добре. Абе, викаме! Давай! Защото минавах насам с колата служебната, са викам, тата, Виле, какво правиш, какво правиш, какво правиш? Викам, бе, седа си преди това в офиса, в ДДС-то, нали, офиса. И си мисля, напъна ма една мисъл. Кой ли си правил, викам, бе, кама, точно преди 10 години, какво си правил ти? Айди, това е. Какво викаш? Мислиш, значи викаш преди 10 години, преди 10 години точно какво съм правил. Да, говорим за точно преди 10 години. Точно преди 10 години. Да. Ей, сега, да. Не, бе, защото аз чудя се, какво си правил? Не, че, не, че някой ми казал да питам точно преди 10 години какво си правил. Той, кой ще пита, кой точно преди 10 години какво съм правил. Не, въпроси не мога ми задават. А, така, значи преди 10 години, конкретно ти казвам едно към едно на днешния ден, бех у казармата. Точно. Ти, у казармата. Давай. Що да смееш, човек? Нататя лъва... Да, приятел, ма. Да, бам, бам, падам си, гради. Да, значи точно ти преди 10 години, нататя лъва си защитал родината, така ли? Да, ой. Да, да. Ти си защитал родината. Да, ой. Там жени нямаш, нали? Да, има жени у казармата. За това да питам и аз. Ма ти си глуши се, бе. Ми не знам, бе, да бе. Аз пък какви глупости говоря. Жени в казармата, бе. Това са пълни простоти. Ми то само жени имаш. В какъв смисъл? Има, че само жени ми обясни. Смисъл такъв, че бех у женско поделение. От чисто женско поделение. Е, това е голям срам. Ма как може, бе, магаре? Ма тази военна комисия не гледа ли къде да праща, бе? Ма как може да седнете на Карфиол Петров да отиде у женско поделение? Чекай, чекай малко. Не съм служил аз. Служи мала Бошк. Аз ходих само да й пера униформата, да я оставя и се прибирах. Мала Бошк. Мала Бошк. Значи нищо не се правя там. Не. Браво, моето момче. Значи, добре ги измисляш нещата. Ма как ме финтираш, те, как ме лъзгаш? Браво! Точно преди 10 години, какво се прави? Чекай, бе, чекай, бе, чекай, бе, чекай, бе. Не, чекай се да помислим. Ти да не говори случайно, сега се сещам, преди 10 години у сезона на камбите. Значи, към 10-10 и нещо. Точно, за... дойдохме си на думата, значи. Значи, може да се сетим. Си са просто, си ти чуеш, какво ти казвам. Чекай, че не мога да се сети като балашкаш така. Ма не, човек трябва да лашка, за да се сетиш. Ама ти като балашкаш, аз губя мисълта. Ама моля, върни се към мисълта. И ми като съм отишъл, че как да се върна? Значи, ще ми скъсаш някой ми не скъса диафрагмата. Няма, не дай Боже, не дай Боже. Значи, не мога да се сетим, го мъча се, не мога да се сетим. Да. Ми нищо не бех правил, защото бех пиян. Аз ще кака. Така ли? Аз ще кака, какво си правил? Деца си правил ти, деца! Не деца. Съм правил деца. Ми какво? А момченци? Айде да ги разгличаваме тези работи. Що бе, бека? Нали знаеш, бе, тати? Иди мигни внимание, цял живот. Баща! Опс! Сине, сине, Бог ли те изпрати? Да топлуй, сине, майчино сърце. Да те обичам
и да ти се радвам. Сине, сине, ти си ангел мой. Сине, сине, Бог ми те изпрати. Тате! Боске! Маро! Дошла съм да ти кажем две приказки право в очите. Цялата тръпна в очакване просто. Ей сега, ептен ще изтръпнеш. Ако се окаже, че Георги ми е изневерил с оная никакви цагинчето и има незаконен син, ще ви разсипам и двамата. Бел ден няма да видите. То аз не съм видела бел ден от деня на сватбата ви. Обиждай, обиждай. Ама при развода, като ви вземем бар драсти, пак ще си говориме. И апартамента ще ви вземем. Снахичко, мила, не дей така, бе, миличка. Напрегната си нещо на ръба си. Отпусни се, земи тук, пи на оспиринче, милинка. Отпусни се, бе, отпусни се, бе. Толкова си хубава, значи, като си ядосана. Просто си толкова красива. Къде та намери жорито, бе? Пу, пу, пу! Стига, пюма! Повръща ми се от тебе! И на мене ми се повръща, снахо, обаче толкова много те обичам. Значи всичко давам за тебе, дъще. Взимай, миличка. Взимай караците, взимай всичко ти давам, майче. Да съм манеш, стоп, те не ке от тука! И от малумният ти син ми се повръща! Ей, ш, Кобро! Ти кого наричаш малумен, ма? Кощица разплетена така! Дърте, пастърма! Ти си шпрантия! Селска пръчка! Си ти! Башке! Вън, вън! Напусни склада, напусни бара ми, въобще изчезвай! Изчезвай, що че те излиша! Махни се от тукава! Още малко ще е твой! И Башке! I'll be back! Ще се върна! С съдия изпълнител ще се върна! Ако искаш със страничен съдия, се върни, ма! Митаче, ти какво се спретнал така, бе? Баща ли си търсиш? Не, бе, како, Маро. Не, не и не. Искам колело. Не стой, то огледам хубаво. Завърти се. Я кажи здрасти. Здрасти! Кажи добре. Добре. Чао! Ужас! Рама кожата! Че викнал съм ви по един много важен проблем. Защото ако не сте разбрали, ние имаме проблем. И то партиен проблем. Вземам дума. Да. Скъпи съпартийци, доброджанци и вие гости от Перник. Трябва да се напънем и да измислим нещо. Ти виждаш ли, че мислим, бе? Аз да не съм луда да се оставя да го вземи бара тая мара, тая пачавра долна. И освен да фарям да изчеластрим гинчето, да я запушим устата... Е, изчеластря аз един път! Бе, как ще изчеластря аз? Бе, как не порасна, бе? Как не се наля кръв в главата, бе? Мене политическата ми кариера отива на кино, те за бара се ли... те за бара се ли да... Маза... Така е, с незаконен син и с незаконен внук. Айде, айде ти, бе! Ми казах да си направим един НДК тест. Каза се ДНК, урод! ДНК
се казва. Добре. Да го направим, че да излезе, че наистина си баща на Митачето. Няма, не, моля ви са, моля ви са. Аз за баба не съм готова. Значи трябва да убедим Марчето, че Гергито няма нищо общо с цялата тази история. Моли са! Мисли, бе! Мисли! Ама мисли, Денто, не е най-силната ви страна на цялото ви семейство. Ти не дей да се бъркаш в семейните ни работи. Виж какво, това изобщо не са семейни работи, а политически въпрос. А, тук, Афродита тук я подкрепям, защото я подкрепям Афродита тук. Сега, аз ще направя специален сеанс на Бекама. Ще го върна назад във времето. И той ще си изпее всичко пред Марчето. Маме, аз не мога да пеем хубаво, бе. Няма да пееш, ще говориш. Ма как ще говориш всичко пред Марама? Ми ако наистина е чела с Реогина. Да. Ти луда ли си, ма няма да казва всичко. Аз ще му кажа какво ще каже. Той така се прави политика в България, бе. Един ти казва, другия прави постановка. Който е за да гласува. Против? Къде, ма? Въздържа ли се? Значи, да си съм въздържал на времето. Не сега да ми вдига. Добре. Спокойно. Аз се въздържах, ма до един момент. Този момент е важен. Този момент е си го... Овладяваме се, овладяваме се. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Закривам заседанието. Да отида взема до стола нещо за хапване, а? Айде! Бекам, че искаш нещо, тати? Давай! Добре, тостенце. Бошка и ти душата, нещо, а? Не, боже, шуни ми се един. Тати, на тебе какво взема? Няма да се дрезнеш, чуеш? Чуваш ли ме? Ако ме чуваш, дигни си дясната ръка. Не тая, бе, другата. А, чува! Чува. Сега, Бекъм, кажи какво виждаш. Виждам. Ти виж хубаво да не изгори с бара. Значи виждам как ма Бошка ме праща за аспирин при комшийката. Отивам до гинчето. Маме, че зелен се сипа едно, защото много се напрегнах от тая прогноза. Хипноза, майче, хипноза. Сипи на мама едно, сипи чеденце. Добре. О, олаби, майче, всичко свърши, Жоре. Мама има за Жорето изненада. Опаля. Отпусни се, майче. Афродито! Нали няма да умрем, бе? Абе, я стига глупости. Афродито, ти сигурна ли си, че това ще подейства? Естествено, че ще подейства. Всичко ще си кажа и всичко ще разбереш. Айде, бекам, сега готови. Затвори очи, отпусни се, гледай махалото. Е, как да го гледа с затворени очи, ма? Маче, мътни, бе, напрегаш, бе, разсебаш, бе, мътни малко, бе. Айде, гледай махалото, бекам. Така, сега ще броя до три. Ти изпадаш в транс и се връщаш и виждаш картини от преди 10 години. Добре. Ма от сезона да капите, ли? Да. Ама към 10... 10 и четвърт, 10 и четвърт, 10 и половина, 10.55, 10.56, 10.57, 10.58. Спри, спри, спри. А, Афродито, направи нещо, ма! Спри, спри, бе, към спри, спри, бе, спри, бе. Добре. Айде сега, бе, към. Чуваш ли ме? Ако ме чуваш, дигни си дясната ръка. Не тая, бе, другата. А, чува! Чува. Сега, Бекъм, кажи какво виждаш. Виждам. Ти виж хубаво да не изгори с бара. Абе, мъкни, че го разсейваш, бе. Марчи, мъкни, ме разсейваш, ма, бе. Оттига, бе. Айде. Значи виждам как ма Бошка ме праща за аспирин при комшийката. Добре, ма Бошки, ще отида. Добре. Отивам до гинчето. Тя иска да ме целуне. Обаче аз се дърпам. Тя обаче е хитра като лисунгер. Напива ме и иска пак да ме целуне. Обаче аз пак се дърпам. И после викам, махни се, чиба, чиба, лисунгер такъв. После тя ми се нахвърля отгоре и пак искаме целуне. Аз пак така резко се дърпам, бегам по стълбите, след това се прибирам. После аспирина свършва и аз отново се качвам. Ай, стига, стига, спри вече, спри, събуди се, събуди се, бекам. Едно, две, три, събуди се.
Къде съм? Къде се намирам? Жоре, знаех ти, че нищо не си направил. Маме, че земи се сипа едно, защото много се напрегнах от тая прогноза. Хипноза, майче, хипноза. Сипи на мама едно, сипи чеденце. Добре. О, ола би, майче, всичко свърши, Жоре. Мама има за Жорето изненада. Оп-паля. Отпусни се, майче. А, така. Маме, нещо, какво си мисли? Не знам, Жоренце, ама сигурно ще е нещо умно. Да вземем да назначим тая гина на работа. А, не, моля ти се, Жоре, моля ти се. Не ни трябва тая гина. Разбра се така или иначе, че не си ходил при никва гина. Никакъв аспирин не си взимал. Ма ходих за оцет. И за ориц. И за бак пулвер. Три пъти. И знаеш за колко още неща съм ходил? И ми ще я назначаваме, майче. Ще я назначаваме. Дай запушим устата. Минимум. Ай, маме, на здраве. Маме. Кажи, Жоре. Ма то на митачето хич не е лош, нали? Ти само гледай, е това нещо да попадне където трябва. Флашка с компрометиращи материали. Мургаш, от чутото разбирам, че в бар Драсти ще се размени информация, която може да изобличи плановете на Киро Слепото. Предлагам аз да отида в бара като фотограф, разбира се. Шефе, я страйда! Е, кърфиочик, това са нещата на първо четене. Ясно. Така, много добре. Чудесно се озваме. Така. Вземете нещо в ръце. Прекрасно решение. Много добре. Опи, опи, опи. Да. Съншайн. Дай това нещо да не ти пречи. Еми, шефе, нищо не направихме. Заради него се върнахме в първи клас. Сега, чуй ме внимателно, Спартак Ташански. Какво си иска от мен? Значи, слушай, плана е следния. Да. Много просто. Грабваш флашката, която се намира на масата на Киро, Слепото и Карфиол. Така да. Значи, Карфиол излиза. Ти спираш тока. Аз имам флашката. Ясно. Откъде я спра тока? В склада имаш алтер. Върни парите, че... Ау! Какво стана? Тока е изгасна. Молите, какво правиш? Не, не, не пипай, не пипай! Леко с кафето! Леко! Ужас! Първи, кажи на втори, да кажи на трети, да пусна тока. Обар, драст! Ужас! Тенкс! Ужас, просто! Да! Ужас! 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 Не, не, моля се! Моля, какво това нещо? Това е ужас! Господин Слепо! Ризата ми! Ужас!